Ти, Велики, който всичко благославяш и създаваш, управи всичко в мен и около мен. Ела и управи умът ми, нека право да мисли. Ела и управи сърцето ми, любов жива да блика. Драги приятели, намираме се на мястото на учителя. Свещено място за нас, последователите му. Някога тук имаше китен, красив квартал, потънал в зеленина и цветя, малки дървени къщички, които надничаха с любов от цветята. От всяка къщичка се носеше или пеене, или свиране на цигулка, или свирене на китара. Учителя поощряваше неговите последователи до най-дълбока възраст да се занимават с музика и изкуства, особено с музика, защото музиката е дихание на нашето съзнание. От този китен квартал, от този оазис е останало това място и няколко борове, където едно време беше за нас любимата полянка, където се играеше свещеният танц паневритмия, за който днеска ще стане дума. Няколко думи за паневритмията. Пан ев ритмия. Виш всеобщ космичен ритъм. Учителя дава по-дълбокото езотерично значение на тези три думи, които образуват думата паневритмия. Пан – универсален принцип на любовта като творец и създател. Мъжкият принцип – активният. Ев – универсален принцип на любовта като съхранител, като приемател. Женския принцип, от който е произлязло всичко живо. Първата субстанция. И ритъм, ритмия, това е онова, което тече във времето, онова, което се повтаря. Универсален принцип на периодичността. Хармония на отделните части в цялото. Паневритмията е обширна наука и голямо изкуство, които те първо ще се изучават в своята пълнота. Тя почива на следните закони. Взаимоотношение между човек и природа, зависимост между физиологичните и психични процеси, което значи, че паневритмията е един психофизиологичен акт и съответствие между идея, мисъл, музика и движение, което именно подробно ще разгледаме и ще видите в следващият учебен курс по паневритмия. Основните опорни точки
в паневритмията са Господ, природата, изгряващото слънце, а мисълта, която трябва да ни съпровожда, докато играем тези красиви упражнения, е мисълта за великото, за вечното, за разумното, за пробуждащата се човешка душа. Отделянето на човешката душа от Бога е един от най-великите моменти на битието. Човешката душа, тази крилата гостенка, заедно с човешкия дух, са завършили своята еволюция, казва учителя. За човешката душа е говорено много и ще се говори още. Хермес Трисмегистус, например, казва: човешката душа е забулена светлина. Ако човек не се грижи за нея, тя може да замъждее и да изгасне. Обаче, ако в нея се влее свещеното масло на любовта, тя укрепва, засилва се и засиява като безсмъртен светилник. Като съвършенни, духът и човешката душа, би могло да се помисли, че нямат място на земята, защото ние не сме съвършенни. Но голямата жертва на душата е именно тази, че тя се жертва, забравя, така да се каже, временно всичките свои висши измерения, за да може да бъде поставена да живее известно време в нашето физическо тяло. За съжаление, духът не може да контактува непосредствено с нашето тяло. Той се явява само един посланник на божествените идеи, които Господ ни изпраща. Посланник, но той има нужда от преводач, има нужда от посредник, който да преведе небесните послания. И това е именно душата. Духът идва и си отива, предавайки тези послания, докато душата остава в нашето тяло, принудена да работи, докато човек е жив, т.е. докато дойде момента на нейното отново заминаване към своят отец. И така, духът, образно казано, сваля душата, докато тя минава обратния път, еволюционния, слизайки на земята, за да се изяви в едно човешко същество, тя, както казах, забравя временно своите безкрайни измерения, докато слезе в нашето триизмерно тяло. Дори и тук тя не пребивава винаги, казва учителя. Тя просто иска толкова стремително да се върне към своята звездна родина, че от време на време се измъква, обаче нишката, която я свързва, и задачата, която има тя да превежда, както казах, Божиите послания чрез духа, и остават привързана към нашето тяло. За нея нашето тяло е един затвор, но ние, като разумни, съзнателни хора, желаещи да вървим по пътя на самоусъвършенстването, по пътя към съвършенство, имаме за задача, и това е една велика задача, бих казала, съвсем съзнателна, да превърнем този затвор в храм за нашата душа, където тя би се почувствала поне горе-долу приятно. Тоест, ние съзнателно да съдействаме за работата на душата, висшото аз, с едва ли не непосилната й задача да преработва енергиите на нисшото аз. Учените са установили, че когато човек умре, олеква с 30 грама, което показва, че душата, която е излетяла, има и малко материална субстанция. Тази материална субстанция е именно и дава възможност
да контактува с нашето физическо тяло. Тежкият труд, който полага душата, може да се нарече от човешка гледна точка едва ли не каторжен. Но нейната задача е благородна. И когато тя си тръгне от нашето човешко тяло и отиде отново пред нозете на Бога, тя ще му поднесе няколко диаманта, изстрадани от нея, както бисерната мида страда, когато в нея влезе песъчинка и я превръща в хубав и красив бисер. Душата е успяла да сублимира няколко най-висши клетки от нашия организъм, да ги превърне от въглен в диамант и да ги поднесе като дар под нозете, пред нозете на Бога. Тогава душата е изпълнила своя дълг. И така паневритмията представлява именно пътят на човешката душа в нейният възходящ спираловиден път, защото пътят на еволюцията е именно една спирала. Предаден този път, тази фигура триизмерна в две измерения, дава всъщност кръг. Затова и паневритмията се играе в кръг с един център, защото всички точки на кръга са отдалечени еднакво от центъра. Тоест, има един единствен Бог, Творец, Създател, великото разумно начало, Абсолютът, все едно как ще го наречем. И така, паневритмията. Паневритмията е всеобщият хармоничен танц, един красив синтез между движение и музика, който съществува в целият космос, естествено и на Земята. И тъй като законите, които управляват космоса, са валидни и за Земята, следователно, след като всичко, което ни заобикаля, е в широкия смисъл на думата паневритмия, и летенето на гълъбите, и красивите цветя, и облаците, и небето, и музиката на вятъра, и движението на нашата земя по пътя на своята еволюция, и движението на останалите планети около Слънцето, и Слънцето в галактиката, и така нататък, в широкия смисъл на думата, всичко това е паневритмия. Какво би видял един зрител, ако видеше паневритмията? Би видял една красива зелена поляна или планина. Всичкото това, обгърнато с слънчева светлина на изгряващото слънце, усмихнати хора, наредени в кръг или в няколко кръга, в средата оркестър, носи се музика приятна, красива, привличаща като магнит всеки, който би минал и чул. Играещите, озарени от някаква невероятна светлина, не само слънчевата светлина, и тази музика, която навреме ни отскача до нашия фолклор, звучават ритми на познатата ни реченица, много по-чисти, много по-съвършенни, много по-изчистени. Това би било първото впечатление на човек, който види живият кръг на паневритмията. Той е жив, не защото се играе само от живи хора, а защото в момента, когато се играе паневритмията на Земята, се играе и в невидимият свят. Паневритмията представлява онова магическо чудо, което с огромна подемна сила взима играещите в... взима, разбира се, образно казано, в физическия кръг на паневритмията,
пренася ни през духовния свят и ни довежда до предверите на Божествения свят. Следователно, паневритмията е предверие, увертюра, предисловие към Божествения свят. И в този контекст всякакви приказки, дебати или, не дай си Боже, дисхармонични отношения могат да се окажат фатални. Те са просто немислими и недопустими. В кръг си играе паневритмията. Казах защо. Този кръг се върти от дясно наляво. Повечето български хора също се въртат от дясно наляво. Обикновенно фолклорът, на която и да е страна, носи следи от свещените учения в старите древни храмове, в старите древни окултни школи. Защо от дясно наляво? Защото небесните тела се движат също от дясно наляво. И целта на паневритмията е да ни направи с ритмични, т.е. синхронна стъпка с космическият ритъм. Влизайки в синхрон с този космичен ритъм, ние просто действително черпим, особено ако съзнателно мислим за това, от космическите енергии. По нашия път са минали много същества. Тези наши братя невидими желаят да ни помогнат. Те са изминали нашия еволюционен път. Някои от тях са завършили своята еволюция, някои я завършват. И понеже ни чувстват като братя, искат да ни помогнат. Но за да можем да разберем ние тяхният език, да им дадем възможност да се свържат с нас, трябва да изучаваме паневритмията, защото тя е ключът. Тя е ключът, казва учителя, който вие ще подадете на тези висши разумни същества, за да могат те да отключат сърцата на хората, сърцата на цялото човечество и в тях да затрепти божествения пламък по пътя на самоусъвършенстване, по пътя на развиване на добродетелите. От тази гледна точка паневритмията има силно възпитателна роля. Човек може да се самовъзпитава с помощта на паневритмията. Може някои наследствени черти да преодолее, става въпрос за негативни. Може чрез паневритмията да си постави задачи, които с нейна помощ би могъл да разреши за много по-кратко време и много по-успешно. Може да помогне на цялото човечество, ако се свързва с всички добри същества, с всички разумни същества. Един прекрасен ден всички добри хора по земята ще си подадат ръце. В Евангелието на Йоанна е казал, 14 глава, евангелистът казва, т.е. Христос чрез устата на евангелиста казва: е сега аз си отивам, защото иде князът. Кой е князът? Не е трудно да се сетим кой е князът на земята. Ако си представим, че руната на земята, символа, представлява кръг с кръст отгоре. Това е астрономически и астрологически знак на земята. Какво показва това? Това показва, че земята е царство на страданието. Но това, че дяволът е на земята и това е неговото царство, князът на злото, както го нарича Христос, това не значи, че вечно ще бъде тук неговата власт. Учителя каза, че вече 2/3 доброто е възтържествувало на земята. Значи остава още една малка част. И с наша помощ, с помощта на всички хора по земята, ако ние в единение мислим и се молим и медитираме нашата земя да преодолее и останалата малка част, тогава земята действително ще стане земен рай. Тогава страданието ще престане да бъде метод за възпитание на човечеството. Тогава кръстът от символа на земята ще отиде отдолу, вероятно, както е при символа на Венера. При Венера имаме кръг и отдолу кръст. Богинята на любовта и на изкуствата е минала вече по този път. Издържала е блестящо този изпит, изпита на любовта.
Там съществата, които живеят, явно вече не страдат. Те са покорили страданието, покорили го са го с любов. И така, паневритмията, какво ли не е тя? Паневритмията се играе в сутрешните ранни часове, когато земята трепти от любов и очаква своя възлюблен, очаква да се появи слънцето, видимият образ на Бога, възлюбленият на земята. Тогава слънцето е положително, земята е отрицателно и ние като нейни чада естествено сме отрицателни като нея. И ние сме разположени най-много да приемаме чрез слънцето онези божествени дарове, които то ни носи. Т.е. съществата, възвишените, които живеят на слънцето. Затова дори за нашето здраве е полезно сутрин да излизаме и да посрещаме изгрев на слънцето и да играеме тези свещени танци, с помощта на които ние научаваме езикът на всемира и черпим с пълни шепи от великото сърце на любовта. Полза от паневритмията би имал всеки, който системно играе паневритмията и съзнателно, защото мисълта е сила. Доказано е по математически път от един от големите математици Пол Дирак, за което е получил Нобелова награда. И тъй като мисълта е сила, ако ние, успоредно с нашите емоционални, сърдечни стремежи, приложим и силата на мисълта, представите ли си какви резултати бихме имали? Ако целият народ би играл паневритмия, казва учителя, редовно, системно, никакво зло не би го споледяло и никакви болести не биха съществували. Не е ли хубаво нашите деца също да играят паневритмия? Защо да не играят децата в детските градини, в училищата, младежите в университета, навсякъде, където има възможност да се играе? В България има толкова много възможности. Защо да не създадем и възпитаме едно поколение, в което морално-нравствените качества да бъдат развити, да им се даде възможност да бъдат развити? Заслужава да се замислим за това. И така, паневритмията, метод за самовъзпитание и за възпитание. Паневритмията дава възможност на играещите в нея да се почувстват не малко след като те са завършили, а едва ли не целия ден заредени с енергия. Защото тя притежава онова изкуство, след като сме изиграли цялата паневритмия, да приведе нашите индивидуални трептения на движенията в една еднородност. Тази еднородност, казва учителя, дава възможност и едва чак тогава за някаква форма на общуване. Дали ще бъде отношение мъж-жена, човек-общество, майка-деца или отношение на мястото на работата, делови, няма никакво значение. Чак тогава може да се мисли за някаква хармония, когато индивидуалните трептения на движението биват доведени горе-долу до една хармония, горе-долу да станат еднородни. Енергията, която дава паневритмията, ни съпровожда през целият ден. Освен това, нашето тяло и физически е обогатено, защото се раздвижват всичките части на тялото, ръце, крака, всички мускули, дори и най-малките мускулчета, от които, чието застой страда сегашното човечество, се привеждат в движение тук вече поради трептенията на музиката. Паневритмията звучи в целия всемир. Преди години имало, понеже аз не съм присъствала, един семинар на всички космонавти, международен семинар,
в нашия красив град Смолен, в планетариума. Това е било по тоталитарно време. Някой от нашите приятели решил инкогнито да пусне инструментално изпълнение на паневритмията като нежен тих фон на темата на разговорите. Явно темата е била космос. И тогава един от присъстващите космонавти, това са ми го разказвали, казал: а, каква е тази музика? Но аз я слушах, когато летях в космоса. Ето, както се казва в Светото писание, който има очи да вижда и който има уши да слуша, вероятно само този космонавт, но благодарим дори и на него, е бил настроен на тази вълна, на която е звучала космическата музика на паневритмията. Тя звучи в целият всемир. И ние, като български народ, сме безкрайно благодарни на учителя, а полека-полека и цялото човечество ще бъде благодарно за тази нелека задача, че той свали от невидимите светове паневритмията на физическия свят, направи наше достояние, научени полека-полека с голямо бащинско търпение да я играем. И така ние станахме съпричастни на тези велики разумни същества, които са творили космоса, които са творили Земята, а Земята, казва учителя, е дипломна работа на едно висше същество. И като велик педагог, учителят е постъпил много красиво. Той е оставил на неговите последователи, на неговите ученици да вярват, участвайки в създаването на паневритмията, да вярват, че те са тези, чрез които раждат паневритмията. Всъщност, това е един прекрасен педагогичен метод. Всяка вечер се забирали след работа на тази полянка, от която, както казах, са останали само няколко борчета. И всички ентусиазирано са изучавали стъпките, които учителят цели нощи наред, заедно с музиката, сваля от всемира и се мъчи да ги пригоди за нас същества от три измерения. Паневритмията всъщност е визуализиран образ на цялото това божествено учение, което учителят сваля в своята школа на Земята. Напълних за векове напред цялата вселена със Словото Божие, казва учителя. Много хиляди години е станала една катастрофа в Слънчевата система. Черното слънце, което учените наричат черни дупки, а учители наричат черни слънца, да, едно от тези черни слънца, антипод на нашето слънце, т.е. съдържащо в себе си всичко отрицателно, каквото нашето слънце съдържа и дава с такава любов, се вмъква в Слънчевата система и разрушава една от най-красивите планети, планетата Фаетон. Тя се е намирала там, където днеска е астероидния пояс.
всъщност астероидния пояс са парчета от разрушената планета Фаетон. В гръцката митология това е изразено с легендата за Фаетон, който открадва колесницата на баща си Зевс, не знаейки уви да я управлява, се втурва по небето и какво става след като не знае как да я управлява, естествено колесницата се пръска. Парчето от разрушената планета прибират някои от по-големите планети, които имат задачата дадена им от Слънцето, от бащата на нашата Слънчева система, да облагородат тези парчета и един прекрасен ден разрушената планета Фаетон ще бъде възстановена. За тази катастрофа в Слънчевата система учителя казва: тогава ние загубихме битката, защото не можахме да проникнем в най-дълбоките промисли на злото. Втори път ние не губим. Тоест, злото е много по-изобретателно от доброто. Злото използва даже форми, създадени от доброто, вмъква се коварно в тях и действа. Минава много време, докато се разбере, че от тази форма, която първоначално е служила на доброто, на светлото, на светлината, на бялата ложа, е станала във всъщност уръдие на черната ложа. Примери в историята на човечеството има доста. Но да се върнем към катастрофата. От тази катастрофа, а Слънцето се е вмъкнало през съзвездие Дева. Символиката на съзвездие Дева е една красива, нежна, чиста девица, която държи в ръката си житен клас и на върха на житния клас е звездата с пика. Тоест, съзвездие Дева имала онези съвършенни качества на вечната любов, които, за съжаление, след катастрофата изчезват. Затова днес любовта е преходна и много изменчива. Всички планети в Слънчевата система пострадват от влизането на черното Слънце в нашата система. Нарушенията са в три посоки. Първо, нарушават се кръговите орбити на планетите. До тогава всички планети са имали кръгови орбити, а ние знаем от геометрията, че кръгът е фигура с един център, от който всички точки на кръга са отдалечени на еднакво разстояние. Влизайки черното Слънце в Слънчевата система, се получава фигура с два центъра, т.е. елипса, нашето Слънце и черното Слънце. По този начин кръговите орбити на планетите се нарушават и те получават елипсовидни орбити. Тоест, те търпат влияние не само на нашето Слънце, но уви и на черното Слънце, тоест на злото, на вечният егоизъм, на безкрайната алчност и така нататък, на смъртта, на унищожението. Това символизира черното Слънце, затова той има невероятна плътност. Друга линия, по която са пострадали уви нашите планети, децата от Слънчевата система, а всичките планети са деца на Слънцето, е уви уста. Вертикалните оси, които са имали планетите, са нарушени до такава степен, че някои от осите достигат не само хоризонтално положение, но даже преминават хоризонталното и отиват още по-надолу, като планетата Уран. Вертикалната ос е свързана с идейният свят, т.е. идейно търпи отклонение дадена планета, дадена идея, т.е. тя се деформира. Нашата планета Земя също е пострадала по тази линия. Загубила е вертикалната си ос. Задачата на Слънчевата система е да върне отново вертикалните оси на планетите, а ние като жителите на майката Земя, а тя е нашата Земя,
тя е нашата майка. Не случайно в фолклора е наречена майка кърмилница. Тя е живо същество и ние трябва да се отнасяме към нея с голямо благоговение и с невероятна благодарност за живота, който ни дава тя, а слънцето е нашият баща. И така, слънцето поставя задачата на всичките свои деца, включително и на земята, да възобновят вертикалните си оси, за да могат да имат идеалната връзка с космическото съзнание, с божествения свят. Космическото съзнание е, така да се каже, увертюра към божествения свят. И третата насока, по която са пострадали планетите, това е посоката на въртенето. Планетата Венера, например, е обърнала посоката на въртенето си. Всички небесни тела се въртат от дясно наляво. Затова и паневритмията се играе от дясно наляво, за да бъдем в синхрон с движението на всички небесни тела. Планетата Венера, уви, е пострадала по тази линия и се върти обратно. Тя се върти по часовниковата стрелка. Затова венерените щерки, т.е. хората, които имат силно влияние на Венера, желаят винаги да бъдат нещо друго от останалите, нещо по-екстравагантно. Венера управлява изкуството, любовта, между прочим и модата. Затова и модата непрекъснато се мени. Тя иска се да бъде нещо ново, нещо друго от това, което се е било до сега. Но това така само като едно малко лирично отклонение. Защо споменах за катастрофата в Слънчевата система? Защото паневритмията, която е един хармонически, творчески израз на божественото начало във Вселената, има за задача чрез нас, които играеме, ние, децата на нашата майка Земя, децата на планетата, съвсем съзнателно да работим в тази насока, чрез паневритмите, това е един от методите на великата жива и разумна природа, да се изправи уста на нашата планета, да се възвърнеме връзката с идейният свят, вертикала, който минава, между впрочем, връзката Земя-Слънце минава по гръбначния стълб. Затова позицията на тялото в паневритмията трябва да е много добре изправено тяло. Минавам към стойката, защото е свързано с идейният свят. И вертикалната ос, гръбначният стълб да е много добре изправен, защото по него протичат енергиите от Слънцето към Земята и от Земята към Слънцето. Играйки съзнателно с право тяло, изправен гръбнак, ние помагаме поманичко на нашата планета Земя да може полека-полека тя да изправи уста си. Въртейки се по кръга на паневритмата, вървейки, танцувайки по кръга на паневритмата, който е кръг, ние отново помагаме на нашата Земя, а оттам и на всичките планети на Слънчевата система да се върнат в кръговите си орбити. Т.е. да има един единствен център. Слънцето, което е видимият образ на Бога за нас, казва учителят. А за този видим образ, зад нашето физическо Слънце, стои, разбира се, стои условно казано, едно много по-висше Слънце. Това е духовното Слънце, което пък се управлява от Божественото Слънце. Божествено, духовно, физически. Три свята, които взаимо се обославят, взаимо се преливат и взаимно работят върху всичките планети, включително и на нашата Земя. И така паневритмията пряко и косвено ни води към кръга. Затова кръгът е много важен да се спазва, за да може ние отново да помогнем да се възвърнат кръговите орбити на планетите. И естествено, движейки се по посоката от дясно наляво, влизайки в синхрон с движението на всичките небесни тела, ние ще помогнем и на тези планети, които са обърнали своето движение в обратна посока.
т.е. ние ще влезем отново в онзи хармоничен хор, който цялата слънчева система, всичките планети, нашите брати и сестри, ще пеят и нашият глас ще зазвучи все по-хармонично в този общ хор. Ако погледнем още веднъж към катастрофата в слънчевата система и с помощта на астрономите погледнем през телескопите, ще видим, например, че пръстените на планетата Сатурн не са нищо друго, освен парчето от разрушената планета Фаетон. Но тъй като Сатурн е свързан с енергиите на реда и дисциплината, на него Слънцето е поставило задача да внесе ред в този хаос, в това безредие, внесено от черното Слънце, да внесе порядък, синхрон и ритъм. И затова астрономите от 300 години наблюдават разстоянието, процепа на Касини, който се намира между пръстените на Сатурн. И то остава еднакво. Тоест, там вече Сатурн работи със своите най-положителни качества да възстанови ред от този хаос. Или да вземеме от астероидния пояс троянци. Троянци, наблюдавано от астрономите, е една констелация от звезди, която остава непрекъснато една и съща в тези наблюдавани години. Астрономите я наблюдават от много години, което показва, че ето разумната природа, светлите същества, силите на доброто вече са впрегнати, така да се каже, за да внесат порядък в слънчевата система. И когато ние съзнателно играем паневритмия и мислиме за тези неща, за вертикалната ос, за кръговата орбита, за това, че трябва да се движиме с малки стъпки. Малки стъпки. А защо с малки стъпки? Защото това са методите на природата. Природата работи с малките величини. Доброто работи с малките величини. По пътя на постепенното едно дете се ражда. Малко по малко израста по грижите на майката, бащата, обществото и така нататък. Става девойка или младеж, възрастен човек. Затова се иска време, години, усилия. А злото действа експлозивно и в повечето пъти изведнъж. Няма нужда да поглеждам към войните. Те са достатъчно доказателства за това. Колко трудно се изгражда един човешки живот и колко лесно, уви, се отнема. Защо да даваме възможност още веднъж на злото да се прояви, ако ние като съзнателни същества носиме в сърцето си само добри чувства, положителни, добри мисли и добри постъпки, ние стимулираме добродетелите, заложени в нас, а те са заложени във всяко живо същество. Ние даваме възможност на добродетелите да се развият. И тогава нашите деца, и тогава нашето поколение ще бъде съвсем друго. Ще изчезнат тези разрушителни, негативни импулси и стремежи в децата и в младежите. Ще бъдат насочени към една много по-творческа, много по-съзидателна и съзнателна работа за изграждане на личността като една съзнателна и високо морално и нравствена личност. Между впрочем, това е една от задачите на паневритмията. Първите 10 упражнения представляват един малък цикъл. Като големият цикъл представляват трите дяла на паневритмията. Първият дял, 28 упражнения, който не на празно учителя нарича паневритмични упражнения. Тоест, това не е още паневритмията, това е една подготовка, един подготвителен клас, една увертюра към истинската паневритмия, слънчеви лъчи и пентаграма. Като първият дял, ако ги разделим на А, Б, С,
голямия цикъл, има отношение към физическия свят, към нашата земя, но още с първият жест на първите 10 упражнения се посаждат семенца в този физически свят, се посаждат семенца от божествения свят и от духовния свят. Малкият цикъл, т.е. първите 10 упражнения, са един непрекъснат, или ако трябва да си послужиме с думите на учителя, един непреривен цикъл, защото те кореспондират с сезона пролет. Тук не е излишно да споменем, че в паневритмията са показани всичките сезони на пролета, пролет, лято, есен, като зимата се подразбира като един предварителен, вътрешен, невидим за нашите очи процес, както стават процесите в природата, когато есента биват посадени семенцата, да кажем, на житото. И то се стои тихо под земята и чака условия подходящи, т.е. чака пролета, но то не е умряло, то просто още не е активизирано. То е в състояние на покой, но в този покой, външен покой, то работи вътрешно в себе си. То концентрира всичките своя енергия и чака подходящият момент, за да може да тръгне, да пусне братичка надолу към соковете хранителни на земята и да събере всички сили, да пробие тази твърда материя и да излезе на повърхността на земята, където условията за неговото поникване са много по-благоприятни. Не случайно учителя говори много за житното зърно. Житното зърно, казва той, символизира пътят на човешката душа. От нейното идване на земята, чрез духа, до нейното отново отлитане в своята звездна родина. Но това е един дълъг път на човешката душа, за който ще говорим допълнително. И така зимата в паневритмията се подразбира. То е индивидуалната работа на всяка човешка душа, на всеки човек да тръгне, решил съзнателно да тръгне по своя еволюционен път. А когато една работа се върши съзнателно, съзнанието привлича енергиите. Невидимите същества, които са наши помагачи, когато виждат нашите съзнателни усилия, ние да вървим по пътя на самоусъвършенстването, толкова се радват, че се мъчат всячески да ни помогнат. И така първите 10 упражнения, представлявайки един малък, непрекъснат цикъл, отговарят всъщност на процесите, които се извършват в природата и около нас и заедно с нас, които по време на пролета са напористи, бързи, редуват се с една бързина, до вчера имало сняг, повее разви горе, изгрее слънцето, ето ги семенцата, изкочили, хукнали, тръгнали, светята цъфнали и така нататък. Затова първите 10 упражнения върват с една скорост, между тях няма пауза, няма спирка. Те са непрекъснати, защото именно са свързани с живителните енергии на пролета. Разбира се, ние трябва да разбираме и символично пробуждането на човешката душа. А това пробуждане на човешката душа не е един едноактен процес, а един постепенен, както става в природата около нас, защото е опасно човешката душа да се пробуди изведнъж или много бързо или не на време. Тя не е още укрепнала и не е в състояние да издържи тези вибрации и тогава уви могат да станат нежелателни катастрофи с нея, т.е. с човешката личност, която тя живее в нас. Първият ден на пролета. Първият ден на пролета. Първият ден на пролета.
носят сила и живот, носят сила и живот. Първия ден на пролетта, първия ден на радостта, първия ден на любовта, носят сила и живот, носят сила и живот. И живет, и не будет со слюбов, ставай тревот сон деца, пролет мила вечной дек, тяло по природа век, солнце по плаче грей, носит цветя и плодове, носит песни и гибри, полнится катар живот, будет радость от духов, развеселого сердца торги. Грей, грей, солнце подлодно, целу бережно тяло по земле. Вечно сперезли без брои цветя. Блеском звезды бриллиант и свет висказания молчат. Дыры чистого луна без пирлет и пустой окот. По небес нашим Oh,
Всичко радва се.